И здравейте хора, аз съм Hacker11 и в следващите няколко епизода аз ще снимам моето оцеляване на някакъв сид, който го взех от нета. Да разгледам сида. Така. Нищо интересно. Добре. Така. Добре. Много хубаво. Така, мисля някъде тук да ми бъде моята къща. Да. Ето тук ще направя къщата. Бега. Това ще е то. Тук ще бъде. О, и коня си има. Охо, супер. Супер, супер, супер. Уу! Значи, ето тук ще бъде. Тук. Добре. Бегай. Луко. Ти. Само. Писмо. Така. Трябва да чупя малко. С едно натискане на бутон аз мога да накарам това дърво да изчезне. И добре, дървото изчезна. Както и да е. Чрез това изчезване на дървото с този бутон имам малко дървчета. И така работи. Така, сега да си взема крафтинг тейбъл и ще си направя точно тук хомето. Идеално просто. Просто идеално. Добре. Става. Така. Като за начало ще направя къде да бъде. Аре бе, скачаме. Така. Аде бе. Добре. Така. Така. Добре. Мисля, че няма само нещо, кой знае колко този клип, но да ви хареса. И така. Аз мисля, че този сит е доста добър, защото малко има доста кони. И мога да си ги, така да кажа, дресирам с ябълка. Той ще намери ябълка от някъде. Бегай. И примерно като има чудовища, мога да използвам коня да избягам от тях и да ги стрелям с лък. Ако си направя лък. Не знам. Така. Може да се направя лък, може да не се направя лък. Човек не знае. Така. Добре. Трябва още. Така. Добре. Много хубаво. Става направо. Да чуе приказ. Така. Аде бе.
И добре, дами и господа, свършим дървото. Как пак не? И ще се върнем след малко, когато аз имам материал, защото не мога да издържа. И добре, хора, върнахме се. Вече имам материал. Не че много. Не че се хваля. Не че ми послужи много. Смисъл ще ми послужи. Добре. Както виждате, вече са звечери. Така. О, стаки 12. Супер. Супер. Се чуете защо правя така? Това е така, защото... Бегай, кон! Защото ще слагам прозорци на празните места. Само тук трябва да махна това. Така. Това ще ми бъде вратата. Еми не е кой знае колко, но се получава. Така. Добре, той кон не излезе ли, бе? Бегай! Кой те е канил в моята къща? Пу, конска моралата. Тя се разкаже, защото и те ще бе. Да пашка моралата. Ти. И добре, хора, ще се върна след малко, след като си довърша къщата. И добре, хора, се върнах. Както и да е. Довърших си скромната къщичка. В смисъл, горе-долу. И земята още не съм я довършил. Не е нищо, кой знае колко. Но пък вече си имам подслон. Сена. И така, мисля това да е всичко за този епизод. Дано ви е харесал. В следващия епизод ще правим мина. Ще търся голден, злато, в смисъл ще търся код ми падне. Това беше от мен. Лайквайте, сабскрайбвайте и чао!